Сядайте, ученици. Чакайте да види сега. Искам да кажа, че аз съм искрено Опитана. миналата седмица, когато правихме изпитването. На нотите. Нотите. Говорим го това. От 8 клас. каква е тази? Дънка. Аз съм ваша преподавател по По музика. завършила съм академията. Свирила съм на сцена. И знаете ли какво? Реших да прекратя блавкавата си кариера. Само за да дойда да ви обучавам. На музика. Това е култура. И без култура Сте за никъде. вашето поколение е срам. Срам за България. Как не ви е срам? Днес ще се изпитваме на песни. Донесла съм моя касетофон. И песни, които Имайте късмета да не знаете. няма да ви пусна да завършите. На история на музиката, на нотите. Е пълен крах. Хайде сега да видим как сте с песните. Иване, не ме гледай така. Ти си първия. Ще пеете по двойки. Първата двойка. Иван и Георги. Хайде да видим дали знаете песните. Стоп, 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 стоп. Какво е това? Иване, какъв е този? Фалсет. Това е фалшиво. Направо ми продани. Тъпънчетата. Ужасно! Ужасно! Двойка. Сядай. Не можеш да пееш. Не става. Значи, колко пъти ви казах? Без музика. Няма да прокопсате в този живот. Как да ви го обясня на български язик? Следващата двойка. Гергана. И весела. Хайде, момичета, моля ви, поне вие спасете положението, че тия момчета направо са ужас. Какво? Какво не чух? Не сте присъствали? Не знаете песните. Колко време ги репетираме ние тия песни? Аз казах ли не? Да се подготвите в къщи. Това е неуважение. Срам. Пълен срам. Хайде тогава да видя тактовете. Тактовете с ръчичка. Да отмериш. По музиката. Не. Не. Не се прави така. Двойка, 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 На всички двойки. двойка. Аз напускам. Аз ще напусна. Пожертвах Кариерата си. да стана учител. Казват най-благородната професия. Най-хубавата професия ще работиш с деца. И за какво? За какво дойдох аз тука? Можех да бъда в Виена. На концерт. Вие знаете ли, че аз... Познавам с Андрея Бочели. Знаете ли, че аз съм за... Кърмена с... Бах и Моцарт. Вие сигурно не знаете кои са тези велики имена. Тези композитори. Сега си представям просто музиката. Музиката. Вие какво слушате сега? Бирго-мирго, рапове, глупости. Оскверняване на музикалната история. Това е срам. Няма никаква музика. Не разбирате. Вие сте глухи и слепи за красотата. Това е непристойно. Без музика Не само, че няма да завършите. няма да успеете в Този живот. Курката, аз какво ще правя? Не мога да ви гледам. Това е... Невежество. Това невежество не мога да го понасям повече. Аз си тръгвам. Тръгвам си. Не мога. Край! Край! Подавам оставка. Край! До тук съм.